Свети Валентин. Тъпе! Празника и ти си още по-тъп. Не може да става въпрос за любов, при положение, че този празник изцяло е свързан с мъчения. Още от самото му създаване. Чуйте този прекрасен глас. Името на празника идва от един от двамата християнски мъченици, наречени Валентин, живели през 3 век. Ме пак ли ти, бе? Кораво копеле се оказа другаря Иванов от втория етаж. После ще се разправям. Един от двама през 3 век. Това е като обърната схема за промо на Dancing Stars. Да се върна на темата. Този празник е извратен още от самото си създаване. В самия му произход се вижда, че мъжете са мъченици точно на този ден. Но друго е, върху което аз ще изградя своята теза, тема, отговор на литературен въпрос. Не може празника на влюбените да е в един фиксиран ден през годината и ти да го чакаш цяла година, за да засвидетелстваш любовта си. Ами ако тръгнеш с приятелката си април месец, какво правиш ти, бе? Ще трябва да чакаш цяла година да й се обясняваш в любов. Ти до тогава 100 пъти ще ти е омръзнала гадната свиня. И няма да искаш да й подаряваш шоколадови бомбони, цветя, пръстени, гривни, чанти, обувки. А ще искаш, разбира се, да й подариш нещо скромен, четен на брой букет, жито и там дребни сладки да й подхвърлиш. Деня на влюбените трябва да е като църковните празници. Плаващ, например. Втората неделя от първия секс. И трябва да е задължително преди 3-тия секс. Много преди да сте започнали да си пърдите под юргана без притеснения и да си стискате черните точки по гърба, по носа и там, където намерите черна точка. Празнува се веднъж и край. Ако е фиксирана дата, продавачите на цветя се изхитряват. Един букет, който е струвал 3 ля, сега ти го продават за 10 ля. А така, като не зна, ти отиваш и кажеш, може ли един букет цветя? За какво ти е? Ще те попита той. Той има някакви подозрения. Той започва вече да го гложди отдаде. За какво ти е? Майка ми почина вече. И така. Той ще каже, чудесно моето момче, чудесно. Не, че е починала чудесно. Ами, вземи тия 6 рози тогава. Ти ще му кажеш, може ли да са 7, понеже много обичах милата ми майка и умря на рождения си ден. Нали? И той. Няма го, Иванов! Да завърша с това. Защо трябва сърцата да са шоколадови? А не пилешки, например. А също така и воденичките, и това, и гърдичките, и дропчетата, и трътките, и бучета, и крилца. Нали така, Иванов? Иванов има прекрасни, хубави, големи уши за пача. Ще чета до 3 през нощта. Ще чета! Остарете, ще стане прекрасна пача. Ах ти пача с пача! Сега погледнах.